В тази прекрасна компания на високо интелигентни и дълбоко ценени от мене хора на различна възраст, действително съм черна врана. Аз съм лекар, бял и при това пушач. Но така ми се е сложил живота, че предпочитам пред черна врана да съм черна врана, отколкото щастливо прасе. Затова го казах и така започнах. Сега аз не съм съгласен да бъдат обсъждани медицинските проблеми на вредата от тютюнопушенето, тъй като там са много сложни взаимоотношенията. Много сложни. Пак казвам, не е проблем дали тютюна, т.е. пушенето е вредно или не е. Вредно е всичко на този свят, което не е направено от Господ Бог и в което има човешка ръка, която го е преработила, за да може да го ползваме. Така че смешно един лекар да твърди, че това е вредно или това не е вредно. Тук искам да участвам в това изложение като гражданин. Защото не мога да понасям един закон да превръща половината от населението в България в престъпници. Едновременно с това на другата половина да дава възможност да ни следят, да ни донасят. Този живот съм го живял 45 години. И за това, че когато се правят закони, трябва да се правят закони, които обхващат 90% от прецедентите, а не прецедента да прави закона, който наблюдаваме в последните години в такива усилени темпове, било то за човек, било то за земя, за парче земя, било то за самолет, се правят някакви закони на парчета и се радвам, ще участвам в тази асоциация.